Господин Генов, изпуснахте победата в края на матча 4 минути преди края. Коментара ви за срещата? Ами срещата, очаквах, че бъде такава спорна. Както ви казах и на пресконференцията преди един ден преди матча. Това беше много важен матч в отбора на Миньори. Ние очаквахме, че ще почнем така агресивно. Все пак, въпреки че не бяхме така убедителни в игровото поведение, удържаха се от време 0 на 0. През второто по време имаше коренна промяна в нашето поведение. И закономерно поведахме в резултата. Обаче оттам нататък, защото имах същото си отбора на Миньор Перник, игра с 3 човека повече. Имаме претенции за бени, съдени души, много обратни фалове, неосъдени засади и така се стигна и до изравнителния гол, който разбира се, наистина беше редовен, много хубав гол. Но с такова съдейство нашия футбол няма да върви напред. Според вас тенденциозно ли беше съдейството? Не знам какво да си мисли. Имам мнение, но въздържам се. Не искам да говоря нещо като съдейство, защото ще бъда наказан. Така, ако се дистанцираме от стадията и неговото ръководение на матч Локомотив, по-скоро спечели една точка или загуби две според вас? Факта, че водихме до 85 минута и две осъдени дуспи, вие как мислите? Добре. Благодаря ви, господин Генов, и успех! Да, мисля, че добре.